То трябва в камерата. Чакай да му сложа още. Значи там има едно от задочниците, ще вземем него. Даже дневник си има това. Да си помагате да стане сместа хубава. И това да си помагате. Гледа малко да изпеде. И сега вашето ги отслагате от един край, обаче тя е малко по-голяма тая. Ами май трябва да ги изрежете, защото аз няма да се справя партизан ви кажа. Оха. Целта е никога да не бодете палачинката, да не е пробийте. Пробийте ли я, скъсали се и след това изтича сладко. Или после, дай кажеш. Гледай как. Точно така, иначе ние слага нагоре и ги изрязваме. Така. Сега това трябва да се надигне. Всъщност. Ето, почва да се надига. Така. И сега трябва по същия начин да я обърнем. Аз мога и така да хвърля. Да, топка не се хвърля. Така не се хвърля. Така не се хвърля тук. Къщи можеш. Ама тя там техниката е друга и тук е друга. Как не можете ли да разберете по Да, просто се шегуваме. Трябва да ги изберете, защото ви няма да се оправя. Тя се оправя, ама ви няма. Ви ще вземете, ще е на боцката и ще е такова. Ще изтече всичко после. Ще ми изтече. Поискаш да фондираш починката да Ето я. Да я фондирам. Така. Така. Стана идеална, като я гледам. Ето вие защо не сте си подготвили чиника? Сега. Ето, да, не сте си подготвили. Тъс чиника беше, аз се взех, защото ми взеха другата чиника. Не дейте веднага да гледате. Сега ще гледате да слагате по средата сладко. Не е много сладко, защото те и без това стават сладки. Така. Така. За да не ви излиза сладкото. Значи най-лесният начин е на 4 така да я завити. Аха. Да има приличен вид. Нали, оправите все пак. И сега... Айде сега. Аре. Чайте ефектите. Защо не взех камерата? Виж кога съм. Ти цял клип ще направиш. Чакай. Направо да вземеш да ми го пратиш по интернет. А, така. Да се имам в компютъра. Ето, това е. Твоите стават повече, те ли? Фламбе. Уха, гледай какво става. Супер. Ма госпожо, вашето, що така от време на време избухва? Ами защото аз от това то това е номера. Аха. Зато и го завъртам, за да станат повече огньови. Добре. Да движи ръката, нали? Да. И сега естествено слагате пак малко ликьорче, малко сокче да откусите. Може и различни ликьорчета. Коч има слагане. Ако сложите мента, ще стане пък зелена палачинката. И фактически само е така да се стопи сокчето. Нищо особено. Не, аз имам чиник. Не, да. Сега няма да вземете да обръщате тигана. И тук с палачинката също трябва да има. Няма да я разкъсам, да ме критикувате тук. Трябва да има топка, сладолед, плодове и така нататък. Нали? И ти удоволствие колко пари? 5 лева. 5 лева. Ами, виж, и сладолед като му сложиш и плодове. Така, тук може да направите и друга. Айде, вземайте да ядете на масата. Вземайте на масата. Айде. Айде. Той ще идва тук на плочинка. И я въздух да има. И аз се днес. Абе, защо ще възможно? Нещо слушателя. Питай. Защото искаш за това да Това се всичко. Искам да сте на масите. Краси, чакай да. Залятната задължителна